Който така изпяваш за, в минута и 10 секунди за страната Зъбъка. Македония, е ми силно е. Сега не мога да си изкривя душата. Ма то е за джендерите е силно, бе! Любопитно е, но там има по-такива твърдения, които Какво? много някакси не могат да отново да кажа тази дума да резонират с мен. Ми сега не, ако искаш, може да, да ти разтълкуваме ма, шарени ма, джендери. ти ако искаш, а тук, значи едно време това ме беше най-ят по-български, като ме изпитват и ми казват. Кой искал да каже автора? И ти, те ти, ти казват, и след това ти трябва да кажеш, че автора това искал да каже. Ме, си сигурен? То, или ти кажеш какво разбираш, а не какво искал да каже автора. Автора, само ако е жив и е до тебе, мога да ти кажа какво искал да каже. Понеже, това, това, е твой момент. Понеже имам невежество... Това е твой шанс. Добре. Автора е тук пред тебе. Понеже имам невежеството да не знам на текста на Шарени Джендери, да. ако искаш с теб да минем през него или поне в Някоя част, която ти си избереш, за да ти кажа аз какво разбирам и въобще няма да те питам ти какво си искал да кажеш. Значи ти не неподготвен, ме викаш тук. Без Из, да... Извинявай, че не значи, текстове. Ако, ако беше Цанов, ако беше Любожечев, щеше да излезнат и да кажа Това, <сълт> що си оказал така, нали? Ерикоси. Или Карбовски да каже. Това е тъп текст, обаче трябва да го прочета. Ти ще, кажи, ще ти го хареса. Да. От, кажи първи, втори куплет, какво да ти кажа? Добре, първи куплет. В началото. Знаеш ли си текста? Поне ти знаеш ли си. <laughs> ами, се опитам да сетя аз с толкова песни, които съм създал през моята 60 годишна кариера. <laughs> Гледам ги на Гиздени, мали много лъскави, борят се, все едно ще взимат Оскари. Добре. Чудно общество, евроокеанско, хайвер, шампанско и нищо християнско. Така, чакай малко. Първата част има известна сатира. Okay. Да. Окей. Хрестовате на втората. Втората, е втората част, биля ми е повторил така отново. Чудно общество евроокеанско, хайвер, шампанско и нищо християнско. Така. Добре, хубаво. Сега тук има съждение. Очевидно, че евроокеанското общество няма общо с християнството. Така ли? Че е пренезило християнските ценности. Добре, а Коя страна тогава е при, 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 на християнските ценности? ги е. Защото материалното му е по-важно хайвер шампанско. Нали те са опали створение на материалното. И нищо християнско. защото християнското не е хайвер и шампанско, а е какво? Нещо друго. Хляб и вино бе. Хляб и вино, нали Христос. Хляб и вино. Е, добре, това е, добре кран, супер! Да. Дай някаква альтернатива. Малко така да разчепкаме нали, да. това 4 Дай альтернатива, ако това общество не дава нищо християнско, кое дава? Ами аз смятам, че по принцип, източно -православ... православната църква е. А... много по-добра от католическата църква. Дали? Това е много интересна и дълга дискусия. Имах. Да. Протестантски пастор, тук преди няколко епизода, Максим Асенов, който е а, на пробуждане, на църквата на да, да. пробуждане, основателят и дискусията беше изключително любопитна. И няма да. си представа колко смислени, адекватни хора подкрепят едно такова а, формирование, нищо, че то няма общо с а, източното правословие. Да, да, и защо въобще трябва да разделяме кое е източно, кое е протестантско, кое е католицизъм. Това не е ли християнство? Това не са ли хубави ценности? Не бе, те са хубави. Само, че ти можеш ли да отречеш какво е правила католическата църква, да речем, преди 500 години и Светата Инквизиция. Това е правилно ли е било? Християнско ли е било? Той и е кръстоносни походи има. Да, в същото време пък да. български източно православни попове са били агенти на държавна сигурност. Да стига с тази държавна Също, сигурност. Има и някакви не толкова христиански християнски неща. И от... има мърша. Не, не, Къде сравнява Светата Инквизиция с... А, т, тук даже е добре, че сме. Е, християнството е това, което в България е запазило, ни е запазило още като народ. Много бързо прекъсване на разговора с устата, за да ви напомня какво, като поредния досаден ютубър, че трябва да се абонирате за моя канал. Трябва, ако, разбира се, искате повишено качество на това, което виждате. Ако си ме гледат само роднините и още трима а, съседи, нали, и хора от махалата ми, нещата трудно биха се случили за така мога да достигна с повече ваши абонаменти към още повече хора. Ако ти харесваш също това, което аз правя, влез в Клуб Лъв. Ще мога да ти дам, разбира се, и ексклюзивно съдържание. А ето малко от него, от разговора ми с устата. Това е нали, най-хубавото, което направи последните месеци, да се деполитизираш да се махнеш от ниската енергия. Искаш ли да ти кажа всъщност какво имам преди под това? Кафе. В, в тази грозна чаша. Добре, смени си Добре. А. Ага. Чакай, бе. Намерих една от твоите чашки, такова. К... А, Москва, качи ми се пулса. Значи, пак ще, си... ще го обясня за твоят нали, евроатлантически мозък. <laughs> да, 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 ме разбереш. Сега има... Мо... Нали, Най-продавания албум, знаеш кой На всички времена български. А... Но е много вярно, ако се замислиш, са били бионаркотици. Разбираш ли? Сега ще обясняш то. Wow. Сега, сега ще, ще обясня, wow. защото тревата тогава... Просто ти бях сърдит аз много. Допускам. Бях сърдит заради... Добре, аз все пак да се върна на това заглавие, което да. ти цитирах преди половин час. За руската за е несъвместим с християнството. В смисъл, това е заглавие и твърдение, съждение. Ма, това на не е моето твърдение. Аз трябва да а, видя тази статия. Аз ще я намеря тази статия и ще я прочета да. цялата. Дай ми телефон, тук сега да, да търсим ли? Искаш? Да. Не, аз... не, бе, не, да, не да търсим. Добре, това ще, ще го провериш. Това е нещо, което не съм го казал аз. Аз ти казвам, Исълта, че... Не, че това пак е източно православие. Да. Защо въобще трябва да ги разделяме на православие и католицизъм? Никой не ги Той разделя. Е аз ти казвам, моето мнение е какво? Аз не ги разделям. Аз ти казвам, коса съм свява в песента и ти казвам, че за мен в момента християнските ценности, още ценността, семейство се опитва да бъде разбита от евроатлантически, либерални, не знам как да ги нарека, идеологии. Кой е носител на тези християнски ценности в днешно време? В България ли? Не в България, в Европа. Как, кой, нос, кой значи? Хората са носители. Хората, всеки човек е носител на независимо дали е християнска ценност, на, независимо на каква вяра, то това е, то хората са важни. Хората са важни така, ама ние в крайна сметка не трябва ли да се стремим към нещо, към някоя посока, към едни такива разсъждения и да какви? имаме някой, който да ни предвожда в а, тях. Ма какви разсъждения? Смисъл, християнски. християнски. Да, бе, и точно в християнството Нали? Има се накрая цитирам Библията. Бог е създал мъж и жена, а не няк... Тази песен е направена, не... тя не е хомофобска. Аз онзи ден бях на, на един юбигей. Uh, Това е и мой приятел гей, ставаше на 50 години. Затова е към юбигей. Да, юбигей. Uh, аз имам толкова приятели гейове, нали, да дали мъже и жени. Тук не става проза за тези хора. Става проза за това, че не може един да се чувства вълк и всички да се отнасяме с него като вълк. Хубаво, нали, това е. Съгласен съм. Въпросът е, че ми е Кажи от сега къде, за християнски ценности. Откъде идва точно това? Тази, то не е фиксация, ами някак си усещаш, че нали, там е проблема в евроатлантизма, като в същото време не виждаш толкованието на християнството малко по-наисток. Ма, кое е това тълкование, пане, не На да. За кое? Кажи ми. За християнството. Кое? Че а, пацифизма е несъвместим. Ми не да, само, да, проща цяла статия не да ви... само, а бе, какво е? какво Не само. Не само въобще. Християнско ли е според теб това, което се случва там? Кое? Да се Специал... изпращат. Специалната млади, военна операция. И така нататък. Да. да то... се Използва религията за. А легализиране а, на военна агресия. Чакай сега, чакай сега. Мисля, защото ти, говорим наистина. За... Ама не, гледай сега. Ти, ако искаш да говорим за войната, кажи, ще говорим за войната. А, значи, цялата работа не, аз... е, че ти. Разбираш ли, тази, тази държава, Русия, която няма, ти, ти Тя няма как да, да не действа като един апарат. Няма тук искам, не искам. Разбираш ли, това е. А... Затова, като кажат някой Русия Путин бил диктатор или нямало свобода на словото ми, разбира се, че свобода на словото в момента в Русия няма как да има, той в Украина няма. Това са две а, а, страни, които во, има военен конфликт. А, така че, църквата там, какво е казала, още повече, че м тази позиция на, на, на църквата а, аз мятам, че и в България не дай си Боже да стане нещо, църквата ще застане зад а, така наречения интерес на самата М -м. държава. Какво е свободата на словото уста? С кой обществен, но свободата на обществен словото... строй се свързват тя? Най-простото нещо в свободата на словото е следното. Не да излезе някой да каже какво а, мисли, а хората да не се страхуват да казват каквото мислят или Различни мнения. Съм Но ми, се Съгласяваш, ощество... че това е демокрацията, нали? А не е диктатурата. -ма, много ясно. Аз някой казал ли е, че ти какво са? Дай път да обърнем за свободата на словото. Дай да видим какво казвам там. Между старото да. и между новото избирам свободата на словото. Аз не съм казал, имало е а... по време на социализма свобода на словото. Не съм казал това. Казвам, че там има други хубави неща. Много даже там е като економика, индустрия, нали, тези неща. Колко говориш, Три, те, да, право, да, успяване. Електрокари, нали, смисъл, ясно. <сък> Летящи коли.